Така, днес се навършват 50 години от трагедията с Георгия Спарухов Гунди и Никола Котков. Легендарните футболисти на Левски и националния отбор загиват на 30 юни 1971 година в автомобилна катастрофа край Витиня. Наистина легендарни. Затова и 5 десетилетия спомена за Гунди и Котков се предава от поколение на поколение. А за днешната годишнина от тяхната гибел дарители издигнаха, виждате го, нов паметник на мястото на катастрофата. Ева Костова ще ни каже повече. Здравей, добро утро. Добро утро, Еве. Добро утро. Официалната част започва след около половин часа. Това, което виждате хората около мен, са, част от тях са дарители, друга част са просто фенове и такива, които искат да почитат на паметта на двамата големи футболисти. Тук сега до мен са двама от най-големите дарители, благодаря на които всичко това се случва. Чух преди включването ни, че хората ви благодариха за това, което сте направили. Защо го направихте? Не знам. Фен ли бяхте тогава? Аз съм бил винаги фен на Левски. И с господин Беров, паметник на Гунди и Котков. Това ми дойде преди 2-3 месеца, това желание. И така мога да кажа, че във всеки един човек има и добро и лошо. Но доброто, когато човек го подхрани, то става. И затова, че може би нямам обяснение защо. Защо го направих, но искам да зарадвам хората. Кажете ни повече за реализацията. Какво представлява? Трудно ли беше? Кой го изработи? Реализацията беше много, много трудна. Екипна беше работата. Благодарение най-много на господин Михаил Томов. Трябва да благодарим, разбира се, на пътно управление град Бургас. Областното пътно управление. Съдействаха за пренасянето на материали. Да, защото вие ги пренасяте откъде? От Бургас. Идваме. Тук сме, за да кажем, че Гунди и Котков са живи. Ежедневно, когато слушнем баладата, която е създал господин Аско Джорев от Македония, всеки ден прави така, че да са живите. Живи в спомените на всички, които сте се събрали тук. Сега до нас е и председател на фен-клуба от Ботевград. Обяснихте ми, че това е първият фен-клуб на Гунди извън София, който пази последния билет от последния матч на Гунди. Сега след малко колегата ще ви го покаже. Какви са вашите спомени от този ден, предвид, че вие се намирате тук съвсем близо до мястото на катастрофата. Ето това е билета от последния матч с дата... 28 юни 1971. Година. Два дни преди катастрофата. Два дни преди катастрофата, това беше... Спомените ви от този ден? Това беше наградата от майка ми, че съм завършил успешно основно образование и ме награди да гледам матча в София. Бог да я прости. А от деня на катастрофата какво помните? Матча завърши 1-0, гол на Веселинов, но с голова разлика, ЦСКА стана шампион. А от деня на катастрофата, от 30-ти? Аз съм от едно село Сиковица, дойде сестра ми, учеше в Ботевград и ми каза, и аз викам, ако ме лъжеш, не знам какво ще стане с теб. Не, факт. За съжаление, беше истина. Още фенове, за които този ден е така... Може ли да кажем, че е белязал миналото ви, защото сте изключително емоционални днес. Вашите пък спомени от този ден какви са? Тогава бях в казармата и всичко ни потресе. Никой не можеше да повярва, че е истина. А вие, за да тръгнете, за да решите да направите такова нещо, има ли сте особено отношение към тези двама велики футболисти на ден като днешния? С какво искате да се запомнят? Да се запомни, че всеки, който иска, има желание да направи добро, да го направи. Както случай с този паметник, да го кажем, или мемориал, така и за много други работи. Какво да остане у хората от тях като спомен? Значи да остане добротата на тези двама, те не само футболисти големи, но човеци, големи хора. Благодаря ви. Много емоции тук в района на Витиня покрай откриването на паметника, което официалната част, както казахме, ще се състои след около половин час. Очакват се и още фенове да дойдат от София, както и от други краища на страната.
Това е за момента. Колеги? Всеки със своята памет, със своя спомен. Със своя си спомен, да. Ева Костова оттам. Прекъсваме за кратко.